След обед от 2 до 3 часа, като се прибрах от работа, бях оставил оранжерията отворена от татък маничко и тук отворена. Вътре не се диша 50 градуса, вънка 20 градуса. И днеска за един час сложих колчата, ма вирода станах. Толкова горещо. Сложих колчета на доматите. Моите калпазанчета и тук, ето калпазанчета. Изкарах всичките отдела, повече няма да слагам отдела. Няма да слагам найлони. Тунели вече ще си растат така. Снощи беше до сутринта 7 градуса. Вънка, вътре сигурно е било 9. Но ще издържат. Вече ще издържат. Тук съм покрил тия, които бяха присъдени. Плачат обаче за вода, обаче не трябва да ги поливам, защото имат влага отдолу. Отгоре листата, от горещината. От горещината са увяхнали. А тук тревата каква е голяма. Ето от този край да идем. Да видите разсада как е увяхнало от слънцето, го приграбнало. Им вънка, ма по-хладно, 20 градуса, 22 да е. Спираме люти чушки. И там. Трябва да го полия, обаче по лунния календар пише да не се полива, защото ще изгние. Не знам на кого да вярвам. Ето доматите вече. Втора китка ще цъфне. И трета се вижда да има. И марулите ми станаха и даже ядах от тях. Видяхте ли моята градина? И она килоната оранжерия трябва да го правя скоро. Магданос.